Bonjour mes amis, bienvenue sur Invitation Sidérale. Je suis ravie aujourd'hui de vous accueillir en présence de mon invité d'honneur, qui est Monsieur Philippe Philippov. Nous allons discuter d'un événement extraordinaire qui vient d'avoir lieu. C'est la création de l'Université astrologique européenne qui vient d'ouvrir ses portes il y a peut-être un mois. C'est un événement vraiment de taille pour la science de l'astrologie, puisque l'université va regrouper 6 traditions différentes avec des professeurs de grand renommée qui viennent de 6 pays différents. Et ceci ne se limite pas uniquement à la géographie européenne, mais ce qui est plus important, c'est vraiment la tradition européenne qui est mise en vedette. Euh, et c'est un événement vraiment unique en son genre, puisque de telles universités, en fait, c'est la première université de cette sorte qui est créée. Nous allons parler du mélange des traditions astrologiques dans cette université, de l'astrologie traditionnelle, de l'astrologie contemporaine, tropicale ou sidérale. Les traditions vont se côtoyer, s'enrichir mutuellement et c'est vraiment merveilleux. Donc, avant de commencer à parler vraiment en profondeur sur ce sujet, j'aimerais bien vous présenter brièvement mon invité, Monsieur Philippe Philippov. Et nous allons discuter en bulgare quand nous sommes tous les deux d'origine bulgare. Je vais tout vous traduire par la suite pour que vous puissiez tout, tout, tout savoir de cette conversation. Philippe Zdravei. Bonjour Philippe. Чуваш ли Est-ce que ме? tu m'entends? Привет, Жена. Радвам Bonjour се да Jana, сме je заедно и suis да heureux можем да d'être говорим за ensemble астрологията и за de астрологичния pouvoir университет. parler de И l'astrologie аз et съм de много l'université щастлива. astrologique. Преди да Moi aussi, j'en започнем suis très да heureuse. говорим по Avant de същество за commencer d'en университета, parler бих искала да en те представя с profondeur, няколко думи, j'aimerais тъй te като présenter en quelques mots, френските ни puisque зрители не nos amis те français ne te познават. connaissent pas. Ще ме поправяш, Tu me ако corrigeras в нещо, si нали, не je fais une erreur. сбъркам, но ти се Mais занимаваш tu с pratiques астрология от l'astrologie повече от depuis 30 plus de години. 30 ans. И си започнал Et tu as commencé изучаването й son в étude Традицията на dans la учителя Петър Донов, tradition Бейнса du maître Peter Donov, учителя Bensa Петър Donom. Данов, да, Oui, чието son входно име е nom Бенса Данов. spirituel est Само Bensa ще Donom. поясня Je vais за juste френската публика, че préciser pour le public учителя français Бенса Данов е que всъщност le учител maître на Bensa Омрам Donom Михаил est en fait Айванов, le когото maître те de по-добре Omram познават. Той е Mikhail Ivanov, преподавал и qui est живял във plus Франция. connu en France, също où il a духовен vécu. учител и голям Oui, астролог. il est un grand Да. maître spirituel et un И astrologue. всъщност, Oui, благодарение на това, което оставя учителя, grâce à всъщност ce той que laisse провокира le maître Peter чрез Donov, il te Реално provoque. погледнато, това, което се случи, че аз Oui, започнах да изучавам словото на j'ai commencé учителя à étudier и успоредно ce с това qu'il nous a започнах да laissé изучавам et както астрологията, която учителя е вложил в j'ai словото на учителя си, така commencé и чисто практически à étudier започнах да l'astrologie qu'il уча nous a преди laissé. така Et de в manière pratique, практическата традиция на j'ai астрологията, която учителя е appris създал, защото всъщност dans sa българската астрологична tradition. традиция е на хилядолетия. La Ние носим tradition bulgare astrologique астрологичната est традиция в millénaire. гените в кръвта Nous la си, portons защото dans nos още gènes et dans в notre sang, древните puisque киевски времена du temps астрологията des е traces, фундаменталната наука и l'astrologie était преживяване и la религия. И това съответно religion et е la отразено в цялата science антична de base. цивилизация, Cela a été защото reflété dans toute тракийската култура la civilisation създава attique, религията и puisque повлиява така наречените la елинистични civilisation thrace a така, influencé племена.
les tribus това, hellénistiques. което неправилно се Ce нарича qui est nommé древногръцка de manière митология или erronée une религия, mythologie всъщност grecque е ou religion est en древната réalité астрологична euh, визия la и vision религия astrologique на ancienne des траките, traces които силно qui повлияват ont еленистичния свят. influencé le monde И hellénistique. практически оттам тръгва C'est de là que астрологичното commence развитие на le développement нашия народ astrologique de notre и peuple съответно повлиява et il цялата influence антична toute цивилизация, като la достига своята civilisation кулминация, antique разбира се, в en Александрия. arrivant à son point culminant По-късно en един от великите Alexandrie. българи, Plus tard, буквално казано un des императора grands цар Симеон, bulgares, който всеки c'est го наричаме l'empereur император Siméon, Симеон, е велик астролог и était неговите astrologue. запазени книги, които Nous всъщност avons des livres представят préservés de lui астрологичната qui информация. Това всичко се donnent de развива l'information и astrologique. след като Tout преминава cela se développe така, кризисната ситуация в развитието на българската държава и euh, България à отново travers е des възстановила своята péripéties държавност. de Именно l'État учителя Бен bulgare. Садоно възстановява астрологичната традиция, Le като maître Ben посредством на Sadounan 12, reconstitue даже и fait повече revivre изтъкнати la tradition астролози, негови bulgare. ученици, един от които е Il a бил Фьодор 12 Грузинев. il a Фьодор plusieurs Грузинев élèves. е беженец Un от parmi Русия, eux est който попада Fyodor в школата на учителя, Gruzinev. в езотичната C'est un традиция на réfugié de la езотичното Russie християнство на учителя qui и commence à съответно étudier dans la така, с tradition de неговото notre владение на maître древни Ben езици Sadounan. Il connaissait получава des langues специална рамка задача от учителя anciennes да et il reçoit преведе поредица от книги от порядъка на 50 comme книги от превежда от древните exercice par le текстове. maître Ben И Sadounan de съответно traduire има и ces textes, свой des textes ученик anciens. Луиджи, Il който a е un élève всъщност qui s'appelle българин Luigi. с италиански происход, C'est un Bulgare d'origine който пък italienne. е ученик на Фьодор Грузев и пък той има свой Il ученик devient в à лицето son на tour Румен Колев, le professeur който de е, Romain така Kolev, да се каже, човека, от qui който est аз започнах да се обучавам по астрология в c'est периодът le около professeur duquel 92 j'ai година. commencé à apprendre en В тази 92. ситуация, тъй като завърших току-що математическа гимназия, Euh, в този период още à бях на cette période, гимназия, j'étais à la fin и de вече mes почнах études да dans le практикувам lycée des програмиране sciences, и des така mathématiques. сферична тригонометрия, J'étudiais la trigonométrie астрономия. Имах sphérique, l'astronomie. собствен телескоп J'avais в un дома си, с който télescope chez наблюдавах moi. още от дете Et en tant планетите и qu'enfant, Слънчевата je система. regardais И съответно това les силно ме planètes повлия, et le но système solaire. попадайки Cela m'a на vraiment beaucoup лекциите на influencé. Румен, който Mais quand j'ai съответно commencé изключително à бързо ме fréquenter въведе les в cours de една Romaine, наука, която сякаш аз il интуитивно il m'a знаех и introduit бях dans une навътре в нея и science que j'avais изключително l'impression бързо de connaître. възприемах. Je l'ai Тук vraiment ключово въздействие assimilé имаха de две manière très много rapide. важни книги Il y a quelques върху мен. livres Едната qui книга m'ont беше beaucoup на influencé. учителя, така наречения L'un d'eux младежки езотеричен était клас, de maître Peter Denov, de sa която classe книга директно ésotérique. учителя намекваше със Dans специално ce livre, il психометрично изказване, suggérait че d'une астрологичните manière домове spéciale имат que площ. les maisons astrologiques Всеки ont човек, който е une построявал surface. плосък едноизменен horoскоп, Tout знае, un, че tout астрологичните un домове chacun нямат qui площ, имат a само дължина. construit И аз като човек, un thème все пак astrologique sait разбиращ que les maisons математика и n'ont от pas геометрия, de веднага surface, mais това ме juste une провокира изключително и longueur. в рамките на няколко седмици размишления J'ai стигна до réfléchi извода, че всъщност beaucoup учителят sur съвсем ясно cela et обяснява, j'ai compris че que le силата на домовете maître зависи a от площта им expliqué très и от clairement que la force позицията des maisons на dépend ярките звезди в тях, de leur което surface моментално et de la означава, че quantité хороскопът, d'étoiles който трябва да brillantes се построи à в l'intérieur традицията, d'elles. която учителя създава, трябва да бъде Et триизмерен, donc j'ai сферичен. compris que И аз си поставих за цел l'horoscope да doit програмирам être такъв софтуер en и 3 това беше dimensions период sphériques. 95-96 C'est ainsi година, que j'ai commencé à créer когато аз un успях да направя logiciel. моята En първа софтуерна 2016, j'ai commencé така la дейност première и да version реализирам de софтуера mon Sirius в неговата първа logiciel версия, qui s'appelait който беше Sirius софтуер и е au софтуер за départ. интерпретация на хороскопа, C'était un тълкуване logiciel на pour хороскопа на l'interprétation български език de със специален метод, l'horoscope който тогава създадах. И au départ. съответно
Primarните дирекции по метода Les directions на primaires Хермес, по aussi, средновековно d'après време, la méthode бяха d'Hermès, основен ont метод été в intégrées хороскопа dans и ce разбира се, logiciel. сферичната Bien визуализация sûr, на et bien хороскопа, sûr, la която се visualisation оказа, sphérique че de това е l'horoscope. първия софтуер в света, който прави En това. fait, c'était le Когато premier показах logiciel au този monde софтуер qui на faisait cette моя chose. Quand j'ai практически montré учител ceci à Румен mon Колев, той се professeur вдъхнови Romain и направи Kolev, пък своя il en a été сферичен софтуер inspiré, il en Плацидус, a който в créé момента е един aussi от un logiciel qui изключително s'appelle ползваните по Placidus. целия C'est свят. un des plus utilisés au Моята monde работа aujourd'hui. продължи и аз Mon попаднах в travail a езотеричната continué школа et на je планината suis Рила allée в dans l'école България, ésotérique à където се Rila, запознах la с montagne de жив Rila, ученик на où учителя j'ai fait Дениса Дунов, connaissance d'un des който пък е учил élèves директно vivants от 12-те de Maître астролога. Benissa Dono, Това qui е a appris Светозар directement Нягулов. des 12 И élèves съответно du maître. C'est едно от първите Svetozar неща, които той ме научи, Niagolov. е хилякалния изгрев на Сириус, как Il се m'a посреща, appris à какво voir всъщност le lever представлява. И в héliaque de тази мистична Sirius. школа и традиция, Et dans cette наблюдавайки на école хоризонта mystique, една огромна quand j'ai regardé à статуя, която е l'horizon статуята на une великана, която е statue вероятно десетки d'un километра géant, дълга, elle est на, grande de така да се dizaines de каже, на kilomètres, elle a геополитичния une grandeur хоризонт de dizaines позиционирана, de с kilomètres, всичките части на човешкото Arila, тяло. avec toutes les Този parties du corps humain. много напреднал брат в Et donc ce езотеричните frère qui est très така, avancé нива на dans les астрологията и niveaux на езотеричното ésotériques de християнство ни показа за първи път l'astrologie et du изгрева на Сириус christianisme от ésotérique, il m'a гратряна montré comment на, Sirius se lève така да се каже, depuis la статуята, gorge оформена от планини, de, която всъщност de символизираше cette космичния statue qui est човек. formée par des И rochers. космичният човек в Cela formait традицията на l'homme учителя е cosmique, именно en това fait. велико същество, което Et има dans la tradition du няколко maître, нива. Ние c'est имаме un être qui a земно-космичен plusieurs човек, който niveaux. всъщност Il представлява a un niveau цялата планета terrestre, Земя. c'est la Terre. И съответно Ça représente la Terre, минералното царство, avec le растенията, monde животните, minéral, хората и ангелите, végétal, архангелите и архаите са, така да се animal, каже, седемте l'homme, царства les на anges et les Земята, archanges. Ce sont les които 7 в тази, royaumes du този monde. космичен човек, ние, Cet homme човечеството, представляваме cosmique, нещо като nous мисловното sommes à тяло, така да се l'intérieur каже, de мисловната lui структура или et nous нещо като représentons невроните dedans на quelque chose този comme les neurones космичен ou la човек, който structure ние mentale наричаме de още cet планетата être, Земя. Или на древния ou език de la Terre encore. Анхира, което C'est означава Anhira. Il s'appelle живота Anhira. Cela veut на dire la Слънцето vie или du любимата, soleil ou encore живата любима на Слънцето. la bien-aimée vivante du Аз soleil. предполагам, Je, je не, suppose que tout това е cela просто sera самото начало, enseigné dans откъдето тръгнаха l'université. нещата. Non, c'est И, juste и le début, споделям, c'est че de là que всъщност след les choses ont като commencé. Je partage аз разбрах avec vous идеята за que Сириус, разбрах и идеята за j'ai compris космичен l'idée човек и du после monde разбрах от cosmique. словото на учителя, че всъщност планетите и J'ai звездите compris са aussi само de la parole de клетки notre maître que на още les по-велик planètes sont космичен човек, juste който ние les наричаме галактичен cellules космичен човек. de l'homme Всичко galactique. това разгърна Tout cela a изключително vraiment мащабно développé d'une manière моята философска и très астрологична и астрофизична мисъл, защото grande аз след ma това pensée astrologique. завърших физика, Plus tard, j'ai fait des études en продължих да се занимавам с physique, астрономия и с en астрофизика. astronomie et Телескопите станаха 3. astrophysique. J'ai Така да eu се каже, encore deux télescopes. в практиката ми се Et dans започнаха ma доста pratique, неща. on Между commençait време, beaucoup de 95 choses. 96 година En написах своя първи 95-96, учебник по j'ai écrit астрология, mon premier който manuel след комунизма d'astrologie. беше един от Après първите le temps книги по communiste, астрология в c'était България. un des premiers en И Bulgarie. в този Dans аспект cet някъде aspect, в диапазона около aux alentours de 2007-2012 2007-2012, започна така j'ai навлизането ми commencé в сферичната à астрология, vraiment интерпретация в мащабни нива. approfondir И точно тук ти спомена l'astrologie нещо в sphérique. представянето, че всъщност Tu as mentionné dans става la въпрос за présentation qu'en сидерична и fait, тропична астрология и il прочее. s'agit Има едно d'astrologie друго деление, tropique което също е et много важно. sidérale, mais il y Това a е une autre плоска или division. Il двуизмерна s'agit астрология, de която е l'astrologie стандартната plate масово разпространена en deux астрология, и dimensions, qui est сферична l'astrologie de masse, et триизмерна aussi астрология, която l'astrologie борави с sphérique, 48-те qui съзвездия на travaille avec античния свят, les които всички имат 48 астрологично влияние, а не само constellations 12-те antiques, зодии. И qui ont une фактически influence et non това е pas една от seulement avec les ключовите теми, 12 които днес ще constellations
du zodiaque. така, ще C'est une des преподаваме и ще notions обучаваме clés студентите в dans lesquelles Астрофизичния nous университет, allons всъщност за боравят с enseigner цялото небе, dans с всичките l'université. 48 съзвездия, как Nous са allons правили не travailler само avec les античните 48 астролози, но и древните euh, астролози. Тук има едно constellations, друго деление. Значи ние имаме non не само seulement antiques, mais aussi съвременна anciennes. средновековна Il y a non класическа seulement астрология, une но имаме astrologie антична астрология, contemporaine, която се il формира existe като един aussi синтез une на поне astrologie antique qui няколко велики култури. représente Говорим за une египетската, synthèse des месопотамската, traditions еленистичната и тракийската култура, hellénistiques, която égyptiennes et синтезира thraces. в себе си C'est une цялото synthèse космично знание на древността de и по този начин l'Antiquité. се формира така De cette наречената façon est антична formée астрология. l'astrologie Но antique. още Mais по-древните avant нива elle, са тези, които са именно в nous, Месопотамия и в Древен l'astrologie Египет qui и те était, по-добре да се наричат qui existait en древна астрология, Mésopotamie, en защото там Égypte, именно възниква représentait en своята по fait своята природа. l'astrologie И всъщност ancienne. в Астрологичен университет, за който Et си след dans малко ще разкажа, ние ще l'université, преподаваме nous allons първично enseigner познание на la древната connaissance астрология, където primaire ще се de обхванат двете l'astrologie основни традиции ancienne, на de Месопотамия и la на Египет. Mésopotamie et de След това ще l'Égypte, преминем puis към nous allons античната passer à астрология. l'astrologie antique. Разбира се, ще преминем през наблюдателната Nous allons астрология, т.е. passer ще par изучаваме l'astrologie реалното небе, d'observation. Nous както allons са étudier древните le го правили. ciel Именно тази réel comme les традиция бях anciens. обучен именно от Светозар Et j'ai Нягулов за първи път и justement след été това introduit dans cette около 2000 tradition par година Svetozar Румен Niangulov. Колев Aux alentours de разви l'an и 2000, възстанови в Rumen пълния Kolev обхват, a където développé също аз участвах в част от наблюденията. et И la pratique само de че той направи l'observation. хиляди вероятно Il наблюдения и il a оттам направи pratiqué des възстановяване milliers на алгоритъма, с d'observations който et a да се créé un правят groupe наблюдения на древното d'observations, небе. puis il a Всичко créé това се un разви по algorithme един естествен начин с мен pour les и phases след като héliaques започнах да dans les практикувам logiciels. тълкуване на нормален хороскоп в Quand j'ai тризмерен именно commencé à и faire боравейки с всички l'interprétation d'un съзвездия, не horoscope само с en зодиакалните, 3D както и avec toutes les така, предсказанието на constellations, учителя, че планетите ще бъдат в един ден, mais ще се aussi que открият j'ai нови pensé планети à la и те prophétie de заедно с notre maître que многословната общо ще bientôt бъдат les 12 планети. planètes Това вече се seront случи. И 12 dans именно le в този système диапазон solaire около et que c'est en effet 2007-2012 нещата arrivé, кулминираха, като car aux alentours de аз започнах 2007-2012, 2011-2012 година да правя един социален експеримент, j'ai който commencé à публично faire го une демонстрирам expérience в социалните sociale, мрежи, car dans les réseaux sociaux, j'ai прогностичната démontré сила на астрологията. la force de И pronostic de започнах да l'astrologie. правя публични J'ai прогнози, commencé à faire des с pronostics които publics. всъщност нещата станаха с изключителен Et là, интерес, les choses sont защото devenues vraiment très големи intenses прогнози, car j'ai fait des grands които се pronostics сбъднаха, qui sont бяха изнесени в réalisés. национален ефир Ils ont и été съответно това повлия изключително много donnés за à la публичното télé. развитие и пряко повлия и процесите, Cela a свързани с Астрологичния influencé университет. aussi les Някак си processus аз се en lien стремях avec да l'université. постигна научен подход J'essaye d'avoir une към approche астрологията на базата на scientifique vers най-съвременната l'astrologie и така sur les мощна bases физика и математика. de la physique et les Именно към mathématiques това се modernes. стремях, когато записах и магистърската си степен и C'est завърших ainsi que по j'ai философия на съзнанието, fait където mes всъщност аз се études en опитах да philosophie de la формулирам conscience модел et j'ai eu un за doctorat à това l'université какво е съзнанието и как то pour съществува définir в ce една que c'est la жива conscience et фрактална comment la вселена, définir която е dans un univers всъщност идеята vivant на et древните fractal. философи C'est l'idée des и philosophes велики духовни anciens учители. et И des grands maîtres du всъщност, passé. разбира се, че материалистичната традиция Bien не sûr que може la да понесе tradition такива идеи. matérialistique, matérialiste ne Докторската peut ми pas дисертация беше отхвърлена supporter de от telles Софийския idées. университет в философския факултет, Ma но thèse de пък doctorat a тя се été превърна rejetée в par моята l'université de основна Sofia, теза, mais par с contre която c'est успях да devenu защитя професорската си ma степен thèse в principale avec Астрологичния laquelle j'ai университет, eu който ние mon, създадахме именно mon през titre de 23 и professeur dans 24 година. l'université astrologique qui И a été créée en защо се стремях към този научен 2023-2024. процес? Ами защото Dans ce processus като scientifique, философ en и tant que учен, philosophe et който разбира от scientifique математика и от най-важните идеи на qui физиката, s'occupe de mathématiques стигнах et до de извода, че physique, астрологията е je всъщност suis arrivée à нов la вид физика, conclusion que която е l'astrologie физиката на est бъдещето, която всъщност ще изучава un nouveau type фракталната структура и de динамика physique. на C'est la physique тази du именно futur себеподобна
qui est Вселената fractal, и в която ние обитаваме и живеем car като notre univers est живи същества fractal. от Nous част vivons à от велика жива l'intérieur Вселена и съзнателни comme същества, част от des една êtres humains съзнателна Вселена. vivants et И conscients в този et faisant смисъл partie d'un univers аз си vivant et се постарах conscient. да формулирам научни J'ai essayé de принципи и концепции, formuler с les които principes от една scientifiques страна да формулирам физичната идея, et т.е. formuler науката l'idée физика какво physique може да формулира относно астрологията, en rapport avec като тук l'astrologie. въведах една нова идея, така нареченото пето взаимодействие, J'ai което всъщност е introduit une nouvelle информационно idée, la взаимодействие. 5e interaction, И след qui това, est чрез l'informatique. поредицата прогнози, една от Et които puis, беше avec cette земетресението, suite de pronostics най-силното земетресение в България, que j'ai fait, продължило 6 месеца по-рано с точен подем. j'ai След prévu това, un tremblement преди de това terre 6 mois всъщност, plus tôt en инцидента в Bulgarie, Фукушима, ainsi заедно que с моя l'incident de колежка успяхме да ги Fukushima avec прогнозираме une тези неща. collègue. Няколко месеца по-рано аз Le pronostic 2-3 a été дена по-рано fait като ситуация, quelques mois включително plus tôt, инцидента, който стана ядрен инцидент. y След compris това l'incident цялата тази драма, atomique. която се Puis le разгърна drame en 2013-2014 в цяла Европа с тази 2013-2014 беженска avec le flux вълна, съответно аз прогнозирах d'immigration. това нещо даже в J'ai fait le конкретиката на хората, pronostic които très го задействаха, concrètement, визирайки même Меркел. avec И именно тя с едно изречение euh, направи тази драма в цяла Европа и промени par rapport à съвременния Angela континент. Merkel. J'en ai И parlé. в 2013 En година успях да 2013, прогнозирам j'ai fait падането le на Челябинския pronostic метеорит, като de le фиксирах, че météorite de в Tcheliabinsk. началото на годината на 2013 година C'était ще en има 2013. сериозно J'ai събитие, prévu свързано qu'il с y aura космическо време, un падането événement на sérieux метеорит, който може да avec un événement генерира cosmique ou la tombée d'une взрив от порядъка météorite на взрива от Хирошима. qui pourrait se Съответно именно такова comparer събитие. à Когато Hiroshima. дойде Et c'est 2014 arrivé. En година, 2014, отново публична прогноза в à национален nouveau, j'ai ефир, fait un телевизионен ефир, pronostic à la съответно télé. съвсем ясно показах, че предстои много J'ai сериозна dit война qu'il y с aura много une très народи, grande които са ни guerre близки по entre des генотип, peuples qui sont proches par leur че ще има фалит на génotype, държави, че ще падат самолети през qu'il y aura 2014 година des и това ще avions станат qui vont световни, tomber изключително сериозни събития в et qu'il y световен aura des мащаб. événements très Прогнозите бяха sérieux. 7, сега няма J'ai след fait това да ги 7 обяснявам. pronostics, je Всичките ne се vais pas m'y изпълниха, но arrêter à най-важното tous, беше, че журналистите за mais първи път, pour la мисля, че première в fois, les Европа, journalistes en Europe, или пък поне в Източна au Европа, moins en Europe de l'Ouest, de показаха l'Est, ont първо montré прогнозата и след това, d'abord le след като тя се pronostic. сбъдна, направиха Et puis, специален une fois que репортаж le за pronostic s'est réalisé, ils силата ont на fait un астрологията и reportage всъщност spécial възможността тя pour да предсказва ключови големи събития. la force de Всичко това ме l'astrologie et sa провокира capacité и de в един prévision. момент през Cela 2019 s'est година accumulé с et усилието en на много астролози 2019, в Европа avec успяхме да l'aide de направим така plusieurs наречените astrologues européens, европейски nous avons конференции по réussi à астрология, като démarrer първата беше les на conférences живо astrologiques в européennes. La Варна première през a eu lieu 2019 à година. Varna И още на тази en présentiel конференция en 2019. така формулирах J'ai пред колегите formulé идеята да се devant създаде les collègues cette астрологичен университет, с conférence който de всъщност créer да une възстанови université astrologique университетското qui преподаване на va астрологията, както е било restituer преди 3-4 века. l'enseignement И de поради някакви l'astrologie à конспиративни l'université qui процеси в existait Западна Европа, au тук е много départ en интересно Europe. правя едно акцентче, който Euh, ще провери къде са станали тези mais конспирации, защо са станали тези à cause de конспирации. certaines conspirations, Особено в vous Западна pouvez Европа, всъщност vérifier започва ces изолирането conspirations, и entre изхвърлянето guillemets. на астрологията от университетските среди, L'astrologie a което été довежда chassée до des една universités. фундаментална криза, кулминираща в Euh, края на 19 Au и 19e началото siècle, на 20 cela век amène une crise с fondamentale философските avec концепции la на Карл philosophie Попър, de Karl Popper. който всъщност дефинира много ясни научни Euh, принципи, Il които, за parle de съжаление, по това principes време scientifiques астрологията très не carrés. е можела да L'astrologie ne отговори. pouvait pas Но répondre à cette époque à именно ces през exigences. 2019 Mais en година, чрез моята 2019, публикация, тя окончателно отговори par и l'article вече que j'ai астрологията изпълнява publié, научните изисквания да има je собствена démontre que теория, l'astrologie да демонстрира répond aux публично critères scientifiques. ефективно прогнозиране Elle от peut свръхпорядък, както нито една faire des друга наука не може pronostics да que направи. aucune autre Нито science физиката, ne нито peut faire, генетиката, нито ni la като physique, точни ni la науки, génétique, ni les нито sciences exactes, която и да е друга ni наука може aucune да autre прогнозира science с такава pourrait прецизност préciser avec и une telle мащаб précision et à une telle събития, échelle както des événements социален, така и ученически, така и euh, от
à un niveau геополитически, social, така планетарен, géopolitique, така и в planétaire, космически порядък и то cosmique със ou humain, сравнително тесен диапазон на et avec пространствените и une времевите координати, както и précision с трето ниво temporelle на et прогнозиране, spatiale така наречената très grande, семантичен слой ainsi на que un прогнозата. niveau Така че sémantique de в този pronostic. смисъл астрологията Dans вече ce има sens, теоретична база, базирана l'astrologie a на déjà une квантова base физика théorique basée и sur фрактална геометрия. la След това géométrie fractale имаме et la physique quantique. фундаментален Nous avons aussi, прогностична, доказана, публично nous поредица avons les preuves прогнози, не само des мои, но и на няколко pronostics други световни réalisés, non астрологи, seulement les miens, mais d'autres astrologues показва aussi. всъщност как De cette науката façon, астрология nous изпълнява démontrons научния принцип comment в този процес. la science de И след това l'astrologie принципа на accomplit фалсифируемостта, les който principes тогава Попър scientifiques. въведе, Aussi, също le вече е principe de изпълнен la този принцип, специално към falsifiabilité астрологията. de la Аз го science. формулирах именно в J'ai formulé книгата ce на principe Европейската dans le livre конференция по астрология de la 2019 година. première conférence européenne en И по този начин 2019. основата De cette façon, la за base научния процес, pour le научното processus разгръщане на scientifique астрологията беше et le създадена développement de като условие. l'astrologie Само a че été créé. започнаха Seulement грандиозните процеси en 2020 ont 2021 година. commencé les grands processus que vous Апропо connaissez. в Австрия пред 100 човека, À propos, en Autriche, половин devant година преди да 100 започне personnes, кризата, аз формулирах une темата, demi-année че пряко avant que cela arrive, хороскопа на 2020 j'ai parlé показва de cela. критична ситуация, J'ai dit много qu'en подобна 2020, на някои процеси il y aura une в situation très 15-16 век. semblable de certains processus qui sont И тъй arrivés en като 15e et критичната 16e ситуация засягаше siècle. всички държави в Euh, Европа, които са Cela влязли, доколкото си спомням, concernait 2007 година, tous les pays извинявам се, не, d'Europe, групата от държавите, които влизат заедно avec le с groupe de pays qui Италия, ont меко intégré казано, Австрия l'Europe и прочие, avec l'Italie et техните l'Autriche. хороскопи, тъй като Leurs всички влизат horoscopes, по едно време, comme ces бяха pays силно ont засегнати от intégré конфигурацията на 2020 l'Europe година. en même И temps, аз пред leurs 100 човека horoscopes en в fait étaient Виена concernés. обясних, Je me suis че basée dessus предстои et j'ai изключително expliqué qu'il y сериозна aura криза в Европейския съюз, une crise très която ще sérieuse започне dans 2020 година, l'Union като européenne qui va в България commencer en пред 2020. публични Et en личности, Bulgarie, devant професори и des политици, professeurs et формулирах тезата, че personnalités това ще publiques, j'ai бъде formulé la thèse que пандемия. ce sera une pandémie. Като в случая ставаше Il въпрос за s'agissait пандемия, d'une свързана с pandémie масова психоза, en lien avec une защото psychose de модела, masse, който car се le случи modèle qui през est arrivé en 2020 година, се 2020 повтори s'est именно в répété, модела, случил se се в répète, Страсбург, където répète le така modèle наречената танцуваща d'un événement qui епидемия est arrivé à възникна Strasbourg от avec една l'épidémie танцуваща жена. dansante. Une femme qui Започват danse хиляди хора да a танцуват commencé à и danser et съответно puis дори des умират milliers от de изтощение, personnes ont commencé à danser et в sont même така, mortes de този cette много danse. странен масов C'est психотичен процес. Интересното е, c'est un че événement модела, който psychologique très почва в étrange. годината, когато това се L'année où c'est реализира, arrivé, се повтаря през présentait un 2020 modèle qui година. s'est Разбира се, не répété en изцяло, 2020. но Bien почти sûr, изцяло non pas модела се complètement, повтори. mais И presque complètement. така, всъщност ние тогава правихме онлайн Nous конференции, faisions, и те puis nous продължават по avons този fait начин да се des случват. Именно в conférences en четвъртата и ligne. Dans la петата quatrième et la европейски cinquième конференции, съответно, conférence които ги хоствахме с astrologique européenne, школата от Турция и школата от Гърция, avec успяхме l'école turque et в l'école целия grecque, колектив nous от avons астролози, réussi които avec tout le най-често collectif d'astrologues представляваха, qui така да се каже, venaient le plus ядрото souvent, на qui хората, représentaient le които внасят noyau научния процес в et нашите qui астрологични среди на европейско faisaient ниво. le plus pour l'université. Съответно, организирахме се, Nous nous направихме sommes научен съвет. organisés, nous avons В този créé un научен съвет conseil гласувахме scientifique, правилата nous за avons хабилитиране voté les и règles съответно d'habilitation започнахме et nous avons изграждането и commencé la организирането construction, на l'organisation тази de cette онлайн université en ligne, европейски une université астрологичен университет. européenne. Той е онлайн, защото L'université est en включва в ligne себе си puisque 6 elle inclut en многовековни, soi дори хилядолетни 6 традиции. Това traditions са именно полската астрологична millénaires, традиция, гръцката la астрологична tradition традиция, bulgare, персийската астрологична grecque, традиция. Тези perse, три наистина са хилядолетни qui sont традиции. vraiment millénaires, Турската и австрийската ainsi que la астрологични традиции са tradition многовековни, turque et изключително autrichienne, съществени за qui sont развитието на séculaires, европейската астрология. avec une grande И към тях influence, се добави и, разбира се, италианската астрологична avec, традиция. За nous съжаление, pouvons rajouter la така, tradition от Франция italienne. почти Malheureusement,
няма il лектори, n'y a pas нито преподаватели. Или ако professeurs има, qui viennent de в la France. цялата поредица от 5 конференции се включи само, мисля, че Dans един toute la série des cinq лектор. Да, conférences, което за nous avons eu нас, un seul lecteur, всички un останали seul лектори professeur и français. така Oui, c'est хора, Denis които Labouré. движеха всички тези процеси, беше изключително очудващо C'était и très странно, étonnant pour защото nous, за нас Франция puisque pour nous, е la France стожер на est un астрологията, ключова pilier de държава в развитието на l'astrologie. C'est un астрологията, pays clé dans le особено в développement de лицето на l'astrologie, Нострадамус, surtout avec особено в тези en la няколко personne века de свръхразвитие Nostradamus в астрологично отношение. Но et un grand явно développement така, astrologique. тази пост Apparemment, модерна cette криза в Европа postmodernité, cette crise довежда до края postmoderne на 20 век est именно à, до една à, философска криза на мисленето, a едно généré une прекъсване crise на philosophique à la fin du XXe естествената siècle et une философска енциклопедична и interruption космогонична de la визия vision на cosmogonique хората в astrologique Западна Европа и Централна en Европа. Europe И et en това Europe de довежда до едно l'Ouest. значително намаляване на както на Cela a преподавателските, généré така и une на diminution лекторите, които considérable се des изнасят, така и в professeurs, разгръщането на le така силни и développement сериозни астролози, които de, да практикуват и de да grands са astrologues qui така pratiquent известни et qui със своята sont дейност. connus par За leur радост, това activité. нещо не е на лице в Източна Европа. En français, manque aussi des traductions. Beaucoup parmi les Français ne veulent pas lire l'anglais et il manque des traductions en anglais. Mais sur les médias modernes aussi, sur YouTube, etc., les choses qu'on pourrait voir ailleurs n'est pas traduit. C'est ce que j'essaye de faire ici sur cette chaîne. Oui, la France est en lien avec Michel Gauquelin. Michel Gauquelin, il a voulu détruire l'astrologie d'un coup en tant que statisticien, mais c'est devenu un des plus grands leaders de l'astrologie du XXe siècle. L'œuvre de Nostradamus et de Michel Gauquelin sont essentielles pour nous. Dans ce sens, j'aimerais juste partager avec vous que un des premiers livres que j'ai lu, c'était un livre de Mikhail Ivanov qui a été écrit en français, traduit en anglais, et moi je l'ai lu en anglais. C'était un livre consacré à l'astrologie supérieure, ésotérique. Cela m'a beaucoup influencé. Mikhail Ivanov a pris certaines idées et concepts de Maître Beïnsa Donné et il les développe de manière pratique, visuelle, avec un langage qui est adapté à l'Européen de l'Ouest. Il développe le lien entre les 7 structures spirituelles de l'homme et les 12 signes astrologiques, ainsi que les planètes qui les gouvernent. C'est quelque chose de fondamental pour l'astrologie. Et à travers la langue française, ça m'est arrivé à moi, alors que Mikhail Ivanov est bulgare. Почти всичките са есенциално поставени върху астрологични и езотерични принципи, което е изключително съществено за развитието на астрологията. И аз вярвам, че qu'en France, il y a assez d'astrologues, mais peut-être ils ne s'organisent pas entre eux ou ne partagent pas l'information. Peut-être que notre astrologie est plus populaire aussi, qui est en lien avec une autre philosophie aussi. Peut-être c'est plus l'astrologie de masse qui est en lien avec les caractères psychologiques des signes de zodiaque. Oui, l'astrologie jungienne ou basée sur Freud, elle est développée aussi.
развила La астрологията на France a много développé високо ниво l'astrologie и à всички un ние niveau астрологите très, знаем това. très И élevé. ще Nous бъде le savons прекрасно, tous. ако отново Ce Франция serait участва в този super si la France participe апогей à и nouveau dans бих cette казал ренесансов renaissance, период на астрологията, cette бих période казал de дори renaissance de l'astrologie, възкресяващ период в астрологията, защото ви véritablement de давам пример от renaissance, 2000 puisque години насам, depuis 2000 ans, даже повече от même plus, 2500 години 2500 насам, ans, почти никой не е практикувал от presque астролозите наблюдателна aucun астрология. astrologue n'a Това pratiqué нещо като l'astrologie традиция изчезва d'observation. още някъде по времето Cette на началото на pratique арабите. a Около, disparu може би, au temps des последните Arabes. наблюдаващи небето, Les истински derniers qui астролози, ont практикуващи наблюдателна pratiqué астрология, cette са astrologie някои от арабски d'observation автори étaient и certains всичко des auteurs приключва там. arabes. А това Ce се sont les възстанови derniers. днес, след това от Mais Птолемей в неговите cette фундаментални tradition книги, той renaît съвсем ясно maintenant. описва Ptolémée 48-те съзвездия и оттам décrit les 48 съвсем ясно става въпрос за сферичния constellations хороскоп. Това едва et сега в l'horoscope момента sphérique. се реализира и всеки един Ce от n'est вас que може да maintenant влезе que в nous софтуера, réalisons онлайн cette софтуера vision. astramen.com и там, Chacun peut като си vérifier направи maintenant акаунт dans le с малката logiciel синя иконка, която е astramen.com над точно плоския son хороскоп horoscope. или Vous чрез pouvez менюто créer 3D votre хороскоп, compte вие можете напълно безплатно да си et разбирате vous pouvez de manière вашия сферичен gratuite хороскоп. voir А, votre Разбира се, horoscope. разбира се, ще дам в Oui, je линк vais в donner описанието le и lien dans la често съм го правила, description защото много sous често la vidéo. Je le цитирам fais d'ailleurs твоя très софтуер. souvent puisque je te cite Да. souvent. Има много хора, които се Il y a интересуват beaucoup de и от personnes qui наблюдателна s'intéressent астрология. Хора, които имат à l'astrologie желание, просто d'observation. Il y a слабо beaucoup de организация, може би, personnes qui както s'y Да. intéressent. И Peut-être този qu'il синтез manque между l'organisation pour le прехода от faire. двумерна към триизмерна, Oui, от синтеза la, между тропична и сиделична астрология, което е passer изключително важно de и двете l'horoscope системи en трябва да се 2D vers използват, l'horoscope en 3D, някак си стои в ядрото ainsi на que нашия астрологичен le университет, passage който du sidéral au всъщност tropical et е, l'inverse, c'est както le обясних, noyau de notre едно université. обединение на Il s'agit d'une многовековни union древолетни de традиции. traditions, Българската, гръцката, турската, персийската, traditions millénaires австрийската и que италианската j'ai астрологична citées традиция отново в plus това. tôt. Именно лидерите на тези традиции оформиха Euh, научния съвет Les и leaders правилата de за ces хабилитиране и traditions ont съответно formé le conseil scientifique хората, ainsi que които les règles предоставиха d'habilitation. тези с наистина сериозен научен импакт, много разработени, възстановени, оригинални Donc, методологии, nous традиции, présentons des софтуери, nouvelles ключови méthodologies, публикации, които nouveaux завинаги logiciels, променят астрологията или я възстановяват в нейната articles автентична scientifiques позиция. Именно clés хора, които могат да qui sont защитят две такива позиции, fondamentaux достигнаха pour le именно développement de не само l'astrologie докторска дисертация, aujourd'hui. но и до преподавателската степен Et donc, на професурата parmi в nos нашия университет. professeurs, nous И avons всъщност нашия des университет си поставя за цел не само да преподава professeurs et des бакалавърска, docteurs. бакалавърското ниво на Donc, преподаване, но ние ще nous имаме allons магистърска степен и avoir хората, които plusieurs, защитят магистърската степен, ще могат tous les да niveaux защитят и докторска scientifiques дисертация в областта на астрологията. pour Ключово arriver ниво на jusqu'à la преподаване ще бъдат thèse et le древните езици, doctorat. астрофизиката, Il y aura съответно de изключваните l'astrophysique, математични методи, l'enseignement aussi des langues и методи като anciennes, статистика и прочее, la statistique, които са необходими. qui sont Ще включим и синтеза indispensables. между музиката и астрологията, Nous allons което étudier le е synthèse изключително entre la важна част musique от et античното l'astrologie. знание C'est и une très средновековното grande знание. partie de la connaissance И antique съответно et médiévale. това всъщност ще предостави Cela и va ще направи разликата. faire la Значи тук не става différence. въпрос за едно курсче по Il ne астрология, s'agit pas d'un което cours се провежда от една d'astrologie локална школа qui est assuré в par рамките une на école няколко месеца или locale максимум en една-две quelques годинки. Съответно тук става mois въпрос ou за en 2 истинско ans, par университетско exemple. Non, il преподаване в рамките s'agit на 5 d'un години с enseignement бакалавърска степен, universitaire sur 5 като ans, в случая идеята е да се изнесат avec la от порядъка на maîtrise. 1500 À la лекции fin, приблизително. nous allons Това donner са по 1500 6 лекции на cours, седмица, environ като 6 ги cours сметнете par 24 лекции semaine, на месец по donc 12. 24 Това cours всъщност par ще mois. е хорариума Multiplié на par едно 12, едно cela висше va преподаване. créer
le тук volume ключови теми de в момента в l'enseignement първата sur година, 5 която ans. вече започна на 15 септември и всеки, Nous който avons иска да commencé le учи, може 15 да се запише, septembre няма cette никакъв проблем. année. Tout un Ще ни се chacun qui предоставят veut étudier лекциите, които той ще peut успее nous да навакса, écrire. защото ние сме в самото Les начало. cours sont enregistrés, on Първата peut тема, vous les която е procurer ключова в et vous това pouvez четене, е rattraper le temps. именно Le философията, premier методологията, thème que историята nous и étudions est la духовната philosophie, la същност на méthodologie, астрологията. l'histoire et И след това la втората nature ключова тема е spirituelle научният de l'astrologie. процес в Puis nous allons астрологията. passer au processus Третата тема scientifique са de l'astrologie. фундаменталните Le понятия, които troisième предхождат thème, ce въобще какво sont би les било concepts конкретно знание в fondamentaux астрологично отношение. И четвъртата тема е préalables съответно à toute темата за conscience. зодиаците, Et le множествено число, quatrième thème, c'est le thème des zodiaques съответно au съзвездията, pluriel. Des не само constellations, зодиакални, non но seulement les зодиакални и constellations звездите, zodiacales, mais като всъщност également тази четвърта тема les е първата étoiles et от toutes les практическите constellations. теми, като след това в следващите теми преминаваме през планетите, планетните Après, сфери, nous allons техните passer aux орбитални planètes, качества leurs и qualités елементи. След това преминаваме orbitales, през leurs аспектите, éléments, etc. домовете и накрая Nous allons стигаме до traverser les интерпретация, maisons синтез на et хороскопа и puis пълносрочни методи. l'interprétation, И la така се synthèse de отправят l'horoscope 10 теми. et les Тези méthodes 5 de години. pronostic. Това е цялата Donc, програма. c'est Това е около tout 10 le фундаментални теми, които ни programme sur оформят les около 5 ans. 1500 лекции, като Oui. тук ще се преподават гледните точки на няколко, Ici, en sachant qu'ici, vous aurez les points de vue de plusieurs écoles de l'astrologie. Фундаментално е ние астролозите да надскочим C'est très окончателно, important pour nous да les се освободим от astrologues тази d'aller локалност plus и loin que фрагментация, la която цари fragmentation в et края la на 20 началото на localisation 21 век, qui règne защото au XXe всъщност siècle. почти всички Presque хора, които toutes практикуват les сериозна personnes астрология qui и до pratiquent този момент l'astrologie са се sérieuse se самоизолирали sont поради isolées политически, езикови, pour des causes ситуации в politiques, локални школи, linguistiques които почти не общуват ou помежду autres. си. Ce sont des Именно écoles главната задача, която си locales et qui поставихме ne communiquent pas entre създавайки elles. астрологичния Donc университет, c'est un des buts всъщност que nous nous sommes точно posés, да се обединят c'est de тези nous астрологични unir традиции и школи в едно общо dans, ниво, което всъщност да en преподава un seul различните гледни lieu точки, et идващи и d'enseigner les запазени, points de съхранени vue в различните школи. différents. И ето давам конкретен пример. Je donne Школата на un персийската exemple. астрологична традиция La е tradition потресаващо perse важна за est астрологията extrêmement и там има importante. съхранени книги, които Il в y Европа a са des напълно livres qui недостъпни. sont Влизайки в така библиотеката на Сорбоната, Националната библиотека на qui sont Франция, conservés, qui sont аз inaccessibles успях да pour nous. даунлоудна около J'étais à la 20 до Bibliothèque 30 nationale книги de на Хермес, France. които вече J'ai около trouvé 4-5 entre века, 20 et може и 30 повече, livres стоят d'Hermès на dedans. арабски език Ça fait в 4 ou 5 siècles библиотеката на que ces Франция и livres никой не ги превежда. existent, qu'on a Никой. accès à ces livres qui sont en arabe et И това, personne ne les traduit. да, и то от класическия C'est-à-dire, арабски, nous докато все cherchons des още има traducteurs. хора, които могат да превеждат този Oui, език. tout cela de Защото l'arabe сега classique, преподавателите tant в que nous avons des университетски нива personnes qui sont на capables класически de арабски, traduire, те puisque вече maintenant, почват да не могат да dans les превеждат тези книги, universités, защото les те не professeurs разбират по qui никакъв начин какво пише там. enseignent Много l'arabe смътно сващат classique, тези астрологични ils ne понятия. peuvent pas les Така, traduire, puisque и ces в случая concepts astrologiques sont difficiles pour eux. на астрологията, т.е. човек, Oui, който няма puisque астрологическо мислене, nous може би devons rajouter la направил грешен spécificité превод. de l'astrologie И в случая, ето pour това un е traducteur. тази локализация и фрагментация. И, Cette значи, в localisation et персийската традиция ние имаме запазени книги, fragmentation имаме запазени ключови източници, des които choses est обаче, un тъй като има problème. някаква политическа изолация на днешния Иран, и това нещо трае прекалено дълго Comme време, вече l'Iran може est 50 isolé de години, manière ние politique en ce фактически moment, едва depuis имаме 50 някаква ans, nous културна n'avons pas възможност да accès, направим някакъв обмен. nous Да не говорим avons за à традицията peine на un Заратустра, lien culturel, un échange формираща цялата culturel, sans персийска parler de традиция. la tradition de И да не говорим Zarathustra, за qui est гръцката vraiment астрологична традиция. fondamentale, Професор Газев sans parler de la вече tradition в две grecque. лекции
le professeur показа Gazis, ça fait огромното 2 fois значение dans 2 и cours, прехода от египетска il астрология montre към l'importance елинистичната énorme така разработка du на астрологичното passage понятие, de която кулминира в l'astrologie античната астрология, която, както казах, е синтез на някои égyptienne vers културни традиции и l'astrologie астрологични grecque традиции qui culmine dans и l'astrologie съответно antique, философските източници cette synthèse des на traditions. астрологията, Et donc les които sources остават факти са philosophiques de визуализирани. Всичко това l'astrologie остава sont почти visualisées d'une неизвестно manière на vraiment астрологичната incroyable. Tout общественост, cela защото reste така inconnu не се търси източника pour и les корена на astrologues свещеното знание на древността. dans le И monde, puisqu'on ne cherche в pas България la source et la нещата не го racine de водят. la Тук се connaissance. възстановиха примарните En дирекции, възстанови се Bulgarie, наблюдателната практика, sont тризмерната restituées астрология. les directions primaires, l'astrologie По-добре да спра, sphérique, защото са много les неща, phases които се héliaques, възстановиха в България l'astrologie за първи път на d'observation. световно ниво. Il y a И beaucoup de choses всичко qui ont това été нещо обаче, restituées то en е Bulgarie почти à un абсолютно niveau неизвестно за Западна Европа, камо ли за mondial. англосаксонския Cela reste свят. complètement Нали? inconnu И той даже pour така l'Europe de l'Ouest et pour le monde доминантно се опитва да каже, anglo-saxon, какви са там qui тези неща в domine Източна Европа, et които се qui случват. veut dire Чакайте oui, bien малко, sûr, ние c'est отговаряме с quoi професор Галис. en Europe de Астрологията l'Est, е, дет се казва, като c'est pas автентична sérieux, традиция mais възниква nous в Европа и répondons то avec le именно в professeur Източна и Gazis, Южна Европа. И тук си l'astrologie ние си имаме est традиции née на няколко sur ces хиляди години. terres. Повече от Nous 3000 avons des директно traditions го казвам. millénaires, plus de 3000 А ans. пък едни много млади народи и държави тук говорят Alors за някакви qu'il няколко y a des стотин peuples години plus развитие и jeunes смятат, че нещо qui съществено parlent са de направили. quelques années, Нали, тук ils ont малко quelques années de неправилен développement изказ astrologique. говоря, но все пак трябва да C'est разберете тази peut-être pas фрагментация politiquement до correct ce къде que е je стигнала. dis, Тук mais il става faut въпрос за comprendre que cette езиково и fragmentation, културно ce qui, шовинистично où est l'on est, отношение, où nous en sommes. Nous arrivons исторически, политически, à des политкоректен и attitudes религиозно коректен chauvines, език, c'est който се chauvin. опитва да, Il y a така се каже, du притисне развитието на астрологията и всичко това нещо трябва religieusement да бъде correct премахнато aussi. веднъж за винаги. И Tout отделните cela doit астрологични être школи и традиции на отделните народи просто си общуват помежду си détruit. в една истинска университетска научна Il faut среда. que И nous именно за puissions тази цел échanger ние dans създадохме un тази milieu астрологична universitaire. университетска среда. Първо, C'est за да pour cela възстановим que университетското nous l'avons преподаване. créé. Второ, да преодолеем тази Premièrement, фрагментация и pour que изолация cela на existe традициите. à Трето, да l'université. възстановим Deuxièmement, корените, pour източниците и първичното знание refaire du на lien астрологичната entre les традиция traditions et puis и pour така вече да faire стъпим renaître la наистина tradition на автентичното astrologique учение, което pour, надраства ограниченията pour на pouvoir nous съвременната, appuyer така, на sur съвременното елементарно учение в астрологията. l'astrologie И тук си authentique. поставяме една цел конкретна. Ние да Moi, обосновем j'ai un but научната concret. природа на астрологията, J'aimerais въпреки че в своята много повече prouver от la тя е nature била scientifique религия за de древните велики l'astrologie. астрални цивилизации, била е техния Autrefois, elle и изкуство. était plus qu'une Днес е science, времето, elle когато тя ще était се прояви une като religion, elle était наука aussi и то techné, върхова наука, която ще ou un art. обясни Maintenant, elle Вселената не deviendra като une механично science нещо, suprême. образувано от газ, Elle expliquera l'univers non изгодия, pas comme образуващи по случайен път някакви un планети и corps звезди, а като mécanique Вселена, créé която е жива par и du съзнателна, gaz която формира et au фрактални hasard, себе подобно mais в себе си, comme un être живи vivant същества, et наречени планети, conscient, звезди и галактики, et qui които de пък manière имат в себе си fractale crée други живи същества и des част от които сме planètes, всъщност des ние. étoiles qui И тази contiennent жива връзка en между elles-mêmes космоса, d'autres планетите êtres и vivants хората, comme nous. учителя Ce Петър lien Дънов vivant нарича entre le cosmos, физиологията les на planètes космоса. И когато et той дефинира les всъщност humains est астрологията, appelée la physiologie du астрологията, cosmos той par казва, Peter че ако Dönhoff. астрономията е анатомията на космоса, Si l'astronomie est астрологията е физиологията на l'anatomie космоса, du cosmos, alors психологията l'astrologie на est la космоса е това, physiologie което du ние cosmos et наричаме la езотерична psychologie du космогония. cosmos, c'est ce qu'on Така, appelle другата la изключително cosmogonie важна дефиниция на ésotérique. астрологията е директно свързана Une с autre духа на définition Слънцето, т.е. de този, който как l'astrologie създава est en lien avec нашата l'esprit du астрологична soleil, съвременна celui традиция, qui още от crée най-древните notre потопни tradition времена. Именно казва се директно от astrologique. учителя, Христос Cela е provient създал du temps du съзвучието déluge. между малките и големите C'est светове. dit par Peter Именно Dönhoff. това музикално, Le духовно Christ a музикално créé съзвучие между l'harmonie малките entre светове, les grands et les например petits mondes. клетките, органите, Justement, системите cette и harmonie entre големия le свят grand на et les един човек. petits
les cellules, par exemple, et l'homme, cela crée l'harmonie physiologique. Quand nous devenons les cellules dans un plus grand organisme comme la Terre ou le système solaire, cela crée les processus physiologiques d'échange entre les organes du système Да, може би solaire. трябва да уточним тук, че не става въпрос за Христос като Peut-être част nous от devons някаква préciser ici религиозна qu'il ne догма, s'agit нали, pas ici du Christ en става tant que въпрос за нещо съвсем faisant различно, partie d'un което dogme може да religieux. обедини Il s'agit de quelque chose de традиции, vraiment Всички традиции, différent всички духовни qui традиции на pourrait света. réunir с toutes различни les духовни традиции. Това е traditions много важно във Франция, astrologiques защото et spirituelles. Да, C'est très разбирам, това е important важно и за pour la всички France. съвременни народи, но Oui, трябва да се c'est разбере important pour източника tout le на monde. астрологията и ние точно това в момента, след Nous точно тези devons лекции, които comprendre даваме, la source de източника на астрологията l'astrologie. идва от C'est духа и justement ce que nous съзнанието на enseignons en нашата ce звезда. moment. Това е La източника source, на c'est астрологията. l'esprit et Да, la нашата звезда conscience е de живо и notre съзнателно същество, étoile. има си съзнание Notre étoile est и un това être съзнание vivant в et conscient. различните хилядолетия се Cette нарича по различен conscience начин. Наричал a се в été Древна Индия appelée de manière Вишвакарман, différente. в Египет се наричал Озирис, Vishvakarman en в Inde, Персия се en наричал Аура Égypte, Маздал. Osiris, Ние днес en Perse, използваме Ahura гръцкото Mazda. понятие Христос, но Et всъщност aujourd'hui, оригиналното, nous автентичното l'appelons le Christ, име, което Christos. самия Христос и неговите ученици са Mais използвали, l'homme, е съвсем друго. mais le nom Мишиха. original Това е името на était Христос, Mishicha. помазаника на C'était le nom du автентичния език, Christ който е бил dans използван la от неговите langue ученици. И authentique когато Христос слиза на qui земята, той était създава utilisée par зодиак около себе ses си. И аз disciples. точно това Quand il преподавам, descend как всъщност sur цялата terre, структура, il чек crée un 12, zodiaque autour 36, de 72, lui. е повторена от духа Un на Слънцето, 4, т.е. от съзнанието 12, на Слънцето, 36 което et слиза и живее при 72, нас ce втората sont, за 3 c'est години une и половина. structure qui est répétée de la Самото conscience християнство е du върхова астрология. soleil, qui est Това descendu е създателя sur на Terre pour астрологията, слиза при 33 нас ans. хората и всъщност ни Le преподава с créateur живота de си l'astrologie est висшите descendu принципи на sur астрологията. Terre. Така Il че a enseigné par няма sa как ние vie да ни les изучаваме principes и ние supérieurs de точно това ще l'astrologie. правим в астрологичния университет. C'est Как ce que отделните nous allons религии, като étudier например ici à египетската традиция, l'université. месопотамската Comment религиозна les традиция, персийската, religions зороастрийската традиция, différentes, les след това traditions тракийската égyptiennes, религиозна perses, традиция, която формира thraces, гръцката etc., традиция, съответно. qui forment Всички тези религиозни la традиции tradition как се grecque, синтезират comment и обединяват в ces една traditions езотерична religieuses визия, която визия créent всъщност une обяснява synthèse по et créent много une vision по-личен начин ésotérique Вселената и реалността, точно qui както explique d'une Платон, manière например, beaucoup plus формулира élevée, идеята за Вселената, че comme тя има Platon le душа, fait, има avec и l'idée de съзнание, l'univers или qui a даже une може да âme, каже une дух или conscience интелект. ou И encore именно от un тази гледна esprit ou точка, une когато говорим за intelligence. Христос, ние всъщност De ce разбираме point de vue, съзнанието на Слънцето и quand nous даже на parlons галактиката, du Christ, защо не и на цялата nous Вселена. entendons la И conscience du без тази Soleil, de la визия ти не galaxie можеш et да peut-être разбереш même de астрологията. tout l'univers. Тъй като астрологията е Sans процес на cette vision, on взаимодействие ne peut между pas човешкото comprendre съзнание, l'astrologie. планетарното съзнание, L'astrologie est une съзнанието на нашата interaction entre la звезда и conscience съзнанието на humaine, планетите в planétaire, нашата система, дори съзнанието на celle de цялата notre галактика. Това étoile, е les информационен planètes процес, du дори système съзнателен solaire процес, et de la още по-висше galactique. от C'est информационното un ниво processus на informatique реалността. И et когато там се задействат de специални conscience. C'est encore фрактализиращи plus élevé процеси на comme niveau. взаимодействие, се формира така нареченото Il existe des информационно processus de астрологично или fractal фрактално взаимодействие, което d'interaction. всъщност Cela произлиза не от crée някъде другаде, cette а от interaction квантовото отлитане, fractale. възникващо още в самия Il голям взрив. s'agit Да си припомним всъщност кой de учен предлага тази physique визия за quantique големия en взрив. lien Това avec le Big Bang. друг велик французин. Celui qui propose cette съответно vision, c'est той un ни autre дава grand цялата français идея, освен това е qui религиозно лице. en parle. Така че няма как астрологията C'est да quelqu'un не qui бъде est свързана както aussi с религията, но dans универсалната la висша religion. Il a духовна un идея, poste която е надрелигиозна, religieux. метаспиритуална. L'idée това, qui est астрологията au-delà de la наистина religion, техне, c'est т.е. изкуство, métaspirituel. практическо изкуство, с което C'est l'astrologie. духовният свят ни го L'astrologie издал, est aussi съответно une това изкуство, да разберем techné. нашия C'est un живот, art. нашата реалност.
qui как nous да a été donné pour живеем comprendre разумно и notre благородно в нашия живот, réalité, comment свързани vivre de цялостно, manière raisonnable, проникнати от космоса. en lien Да, и тук И след avec това le е cosmos. астрологията като наука, която пък в съвременните условия се развива. L'astrologie est Да, и aussi тук е une ролята на science qui se Хермес, développe който dans всъщност les ни conditions contemporaines. ам, Oui, nous помага retrouvons aussi да le rôle достигнем d'Hermès до това познание. qui nous aide Точно така, à обаче в atteindre езотеричната cette традиция connaissance. има една Bien фундаментална sûr, книга, която цитирах в една от първите ми лекции. il y a un livre Автора е Едуард Шуре, fondamental друг qui велик cite, французин, Да. който dont съответно l'auteur взе est място, Édouard формулира Chouret, някои принципи, un които grand буддийския français сеанс encore. Il познават хилядолетия, formule certains защото то principes съществува много преди qui да sont се е connus развило, par така да се каже, официалното le християнство. christianisme И в ésotérique случая той казва depuis Аз следното. наистина Ермес е des ученик millénaires на qui s'est Заратустра, développé Заратустра avant пряко получава своето le посвещение в christianisme. Слънчевата сфера. Hermès est И un това élève е de част Zarathustra от et много Zarathustra древна est традиция initié и именно directement dans la една sphère специална лекция, solaire. която ти слуша, C'est une показахме каква е връзката partie между Енмедоранки, d'une Енох, tradition vraiment Заратустра и след ancienne. това, разбира Nous се, avons Хермес parlé Трисмегист par exemple quel est и le lien разбира entre се Enoch, Имхотеп. да. Enmeduranki et Аз съм се чудила дали не е Hermès нарочно това Trismégiste. укриване на познанието. То е толкова странно, че Je me понякога suis човек си demandé задава si и такива въпроси. Ами, Както и да е. то la е, connaissance n'a Не pas хем знам. от été една cachée страна de е manière нарочно exprès. скривано, хем от друга страна то въобще не е скривано. Cela peut Давам être fait конкретен пример. exprès, Ето виждаш, mais en в même Франция temps, отиваш ce в n'est pas библиотеката, книгите caché. са там. Да, да, Те си книгите. стоят, никой Comme не tu ги vois, прие. si tu vas à la bibliothèque Обаче en никой не ги France, превежда, никой не les ги ползва. И livres това вече sont е по présents, лихви mais вероятни години. personne ne les utilise, Така, айде personne да не е по лихви ne вероятни, les те са traduit, et 400 ça години. fait Ма пак е много. 300-400 Знанието за ans пирамидите. que Франция c'est le направи cas. La изключителен connaissance sur les филм, pyramides научно-популярен aussi. филм La за France a тайната на fait un Египетска film пирамида. Когато exceptionnel отидеш да sur говориш с египтолозите, les secrets de la Grande Pyramide. така, Mais quand on във va parler Франция, avec les лидера от égyptologues египтологията, en нали, те France, отхвърлят цялото това qui est le езотерично знание, leader de което именно l'égyptologie, френски учени и il мислители и философи rejette разкриват cette пределно ясно и доказват всъщност connaissance каква е qui връзката a между été, древното знание и космоса cette и connaissance египетската a пирамида. été Това apportée наистина се par крие, des обаче scientifiques все пак français qui ont е créé, qui ont достъпно и всеки démontré може да ce го гледа lien всеки. entre la Така connaissance че, апропо, свалиха филма traditionnelle. в YouTube, Et tout cela но est той все още може да disponible се намери sur в други YouTube, par подобни exemple, YouTube mais n'est мрежи. pas Така reconnu. че това е интересно. И Le отговаря film на a твоя été въпрос, защо се enlevé крие, de как се YouTube, крие, mais vous какво pouvez le всъщност се trouver случва. ailleurs sur Ние d'autres живеем Да, то réseaux. в... потиска явно и чрез самите научни среди, за което говореше и Румен Колев. Les Точно така. milieux scientifiques aussi Напълномислено, за да се поддържа определена визия, определено разбиране inhibent за cette историята, въобще connaissance за pour que nous историята ayons на... une Давам пример със себе си. compréhension de Румен го каза l'histoire. неговата лекция прекрасно. Давам пример със себе си. Аз излизам пред научна катедра, философска, Je vais най-големия donner университет в un България, и exemple. аз трябва да J'ai обяснявам какво е parlé фрактал. devant, Половината от аудиторията devant всъщност не la знае какво е communauté фрактал. Това са scientifique професори и доценти по à философия l'université, на престижна mais те, on ne някои от тях comprenait много pas ce добре qu'est знаят какво е une фрактал. fractale. Само че Les предпочитат scientifiques материалистичната визия, savaient ce която que изключва c'est тази une fractale, mais свръхдинамична préfèrent и la vision нелинейна визия, която не matérialiste е qui подходяща в тяхната exclut материалистична cette vision философска концепция. non И заради linéaire това те цензурират тези qui ne знания, colle pas à leur потискат ги, не ги conception допускат в развитието си, matérialiste. но те Et всъщност donc, потискат ils себе си. Те не inhibent могат да потиснат toutes тези ces идеи, théories, mais както ils съвсем ясно s'inhibent става. eux-mêmes en fait. Ils ne peuvent pas Мисля, inhiber че la така connaissance. че наистина това ние живеем в епоха, където хората, които Nous vivons разбират dans une époque древното où знание, les personnes qui се comprennent la самоорганизират, възстановяват connaissance тези ancienne традиции и започват s'auto-organisent отново да ги практикуват et в тяхната автентична природа. font И renaître давам един ces конкретен traditions, пример les вчера, pratiques. буквално. Je vais donner un В рамките на exemple няколко d'hier. години професор Колев Pendant quelques възстанови années, le professeur една изключително Kolev важна a книга и fait учението за renaître Агата Даймона euh, на древното un знание, livre т.е. très на important, водач, la духовният connaissance водач d'Agato или Daimon. така тотемното C'est животно, казано le maître, на c'est човека. Това е учение, l'animal което totem, Хермес явно esprit дава de l'homme. духовен път, изглежда. Hermès
a на donné cette Аристотел, той connaissance преподава това на Александър par une Велики. voie spirituelle Книгата се à запазва на арабски, Aristote, Космогонията на qui Хермес. l'a enseigné à Румен превежда Alexandre частично le тая Grand. книга от La по cosmogonie Виктор за първи d'Hermès път. a été И това всичко се възстановява. conservée, Почва да го Roumen l'a практикуваме и traduit, то работи с il a fait потресаваща сила. И renaître вчерашният преводач à cette connaissance. Nous демонстрира avons как commencé аз à le прилагам този pratiquer. алгоритъм Cela към нея. marche d'une Тя manière научава incroyable. своето Notre духовно traductrice животно d'hier по напълно a vu независим comment начин, j'applique чрез cette духовна традиция, която connaissance обучава sur чрез elle. медитация как да се Et nous види. avons trouvé Аз son animal без да totem. знам Et en même temps, elle подробности, venait взимам de faire алгоритъма, който connaissance de Хермес cet дава, animal totem Румен par d'autres възстановява, практикувам го billets. и виждам същото животно, което тя Par е une видяла autre по духовен pratique, път nous avons в vu le même медитативно състояние, animal totem. Elle l'a което е vu просто потресаващ пример dans как това un велико état de древно знание méditation par une voie възкръсва spirituelle. днес и се Et moi, je lui ai вече изучава donné в la même университетска chose среда и par може la да се практикува connaissance във всеки един astrologique. нормален, разумен, C'est мислещ човек. incroyable comment ceci Така peut че être pratiqué à това е l'université просто един par tout un пример chacun. от вчерашния ден, от C'est лекцията un на exemple d'hier. професор Газис, където той направи връзка с C'est arrivé pendant le философията на cours du Аристотел. professeur Gazis. Аз допълних някои неща Il a fait le lien спрямо avec la астрологията philosophie и именно там d'Aristote hier. разисквахме какво всъщност е правил Et nous Аристотел, avons как е parlé обучавал Александър Велики и това d'Aristote, просто comment il a нямам enseigné думи à като Alexandre събитие le какво е. Grand. Представете си времето Je на n'ai pas de Аристотел и Александър mots pour Велики, dire ce que това ça знание, което représente. съществува Imaginez тогава за pendant le човека temps d'Aristote и et как то d'Alexandre le Grand, cette connaissance 2000, qui може existait à би cette и époque. 300 години са изминали от това време Comment и повече. И 2300 ans всъщност то depuis, възкръсва отново едва сега и то cette чрез connaissance какви ли не renaît различни aujourd'hui интересни par le методи biais de и то наистина възкръсва в différentes университетска среда. méthodes. Наистина Et en това plus, е dans un milieu просто universitaire. невероятно начинание. Невероятно, надявам Oui, се c'est vraiment une entreprise géniale. така да има и много студенти, които да се запишат. J'espère que vous aurez Аз искам да beaucoup кажа нещо много важно. d'étudiants. Студентите, Je veux dire quelque chose de мислещи très important. човеци, които искат да се развиват, да Euh, възстановят това древно Les космично знание Français qui в veulent френския народ и да станат restituer част от cette общоевропейската connaissance астрологична antique традиция, dans те могат да le направят peuple това много français, лесно, être, благодарение на теб, защото ти ils уреждаш peuvent faire cela de преводаческия manière très процес. facile grâce à toi. Благодарение на себе си най-вече. Точно така. Всички Euh, лекции могат да бъдат преведени на френски Moi, je език, peux мили aider, приятели от mais Франция. И вие ще може да ги достъпите oui, на вашия tous ces майчин език, което е cours peuvent потресаващ être шанс и traduits en възможност за français. великата френска C'est une цивилизация и chance култура и наука, énorme защото pour la grande всеки един civilisation нормален човек française, знае колко велик е grand френския peuple народ français, и puisque колко е chaque важно френския personne народ да възстановява normale астрологичната sait à традиция. quel point le peuple Но аз français си мислех да a du вметна mérite. в този разговор, така да се обърна към зрителите, ако има J'aimerais преводач bien от английски към profiter de френски, cet също могат entretien pour евентуално vous dire qu'on защото cherche много des от traducteurs лекторите depuis преподават на l'anglais английски. vers le Тоест, français, Точно така. puisque няма beaucoup des нужда professeurs непременно аз enseignent en anglais. Donc, за всеки Пишат текст il- преводачи прекалено колкото много. искат, нали? Аз се надявам да скоро да се получи и nous превода към cherchons des испански, но още traducteurs. работим по въпроса. Така че Да. Bientôt, nous общи aurons la усилия се traduction надявам да faite постигнем vers добър резултат. l'espagnol aussi. Конкретно хората, които се интересуват от Euh, университета, къде могат да се информират за concrètement, него, към кого да се обърнат? Аз предлагам où да est-ce се que les обръщат директно към personnes тебе. qui s'intéressent à Добре. l'université Нали, peuvent и s'adresser? À qui съответно, ils peuvent s'adresser? когато Je ти propose que организираш ce една soit група от 5-10 à toi, човека, ние qu'on s'adresse à започваме, toi. включваме ги Si директно. tu organises un Дори groupe само entre 3 5 човека ou да 10 са personnes, налице, nous те allons ще започнат commencer. да Même учат, s'il n'y a que защото ти ще 3 можеш да personnes, им превеждаш. elles Но vont разбира се, commencer тук à е добре étudier, puisque tu просто pourras за leur тях да traduire. има една група от 5 до 10 човека. Всичко тръгва от малките Mais групи, c'est няма bien нужда от d'avoir un някакви groupe, големи групи. Ако un обаче petit интерес е groupe. огромен, Il ние ne- сме готови да Nous n'avons приемем pas и besoin 100, de и 200, grands и 1000 groupes човека, няма pour проблем. commencer. Bien sûr, Съответно, même si vous êtes 100 ou 1000, c'est très bien. чисто технически аз трябва да обясня, че в Les школата на conditions учителя се казва techniques, така je нещо dois les изключително важно. expliquer. Духовното и Dans астрологично познание l'école de може да notre бъде maître, заплатено. c'est dit То е que la божествено знание. То не connaissance може да се установи в една сфера гледна точка. spirituelle est Единственото нещо, което се divine заплаща, et е donc определено
лично време от euh, личното време на ce qu'on преподавателите paye, и c'est vraiment организацията le на цялата temps qui est тази donné par les университетска дейност, както professeurs, le и temps qui est съответно utilisé pour всички необходими l'organisation. процеси, които съпътстват това преподаване. Euh, И съответно et tout ce qu'il nous faut малката pour le група réaliser. има едни условия, чисто финансови, Mais c'est съответно pour cela по-големите que, групи имат много financièrement по-добри parlant, pour un условия petit финансови. groupe, il y И a това са едни напълно des conditions нормални particulières, финансови mais условия. plus il y a de Които monde, практически ние говорим за moins ça devient някакви... cher, en То fait, даже има ли pour смисъл résumer. да се казват конкретните суми, но ако ти имаш нужда, аз съвсем Est-ce que конкретно je ще dois обясня. dire Това трябва да се les напише черно на montants бяло в maintenant? Но най-общо Il казано, faut говорим l'écrire. за Il faut l'écrire нормална noir цена sur от порядъка blanc. на 12 евро Nous на parlons лекция, d'un като се prix normal заплаща de 12, месечно. 12 euros le Всичко cours. това, Euh, като on paye съответно, когато mensuellement. групата премине границата Et на quand le около groupe 50 вече към 100 човека, est plus цената ще nombreux, малко plus по-добра, de примерно 50, в 100 порядъка на 8 personnes, евро или le нещо prix от рода. baisse, Така че devient това 8 euros ou са quelque chose нормалните comme условия, ça. които са напълно постижими за Ce sont les conditions normales qui така, sont très дори социално accessibles, слабите във Франция. même Добре. pour des personnes qui sont Необходимо ли socialement човек да има plus някакво предварително ниво по астрология, за faibles. да се... Не. В Est-ce qu'il случая est много е nécessaire важно да разберете, d'avoir че un тук могат да niveau учат и двете au préalable, au категории niveau на astrologique? обучаващите се студенти. Non, il faut Тук може да comprendre учи que on напълно accepte les deux незапознат catégories човек с d'étudiants. астрологията, който иска да започне Euh, от une- самото il начало, est от самата possible нула. d'étudier même si Разбира on се, ne той трябва да connaît завърши rien. En средно commençant du училище zéro, поне и да знае bien sûr, il faut колко avoir е fini au 5 по moins 7, l'école какво е primaire, savoir триъгълник, combien ça fait координатна 5 fois система, 7, такива неща, които се изучават до quel 7, est 8, le 9 клас. trigone de Pythagore, И etc. съответно, Cela est когато има étudié такова образование, той иска да учи au астрология, може collège. да започне от самото нула. Обаче, Si тъй vous като avez ce преподаването niveau-là, vous pouvez commencer dès le début. от Mais самите comme извори на астрологията, l'enseignement които за пръв път се изнасят, se като fait à например partir месопотамската, des египетската sources традиция, même astrologiques qui изнасят sont се présentées изключително pour la première новаторски fois гледни точки dans le в domaine public. C'est разбирането vraiment на novateur, des античните points de vue извори на vraiment астрологията. novateurs Това е изключително подходящо и за напреднали астрологи, par които rapport aux всъщност sources. изучавали една обикновена Euh, тропична Donc, психологична cet астрология, enseignement est те ще aussi très научат bon pour изключително tout много astrologue нови qui неща, a които за appris пръв път jusqu'à чуват. présent que le système Буквално tropical, казано, par това е exemple. практически Ils vont 90% entendre des choses от времето nouvelles това pour la ще première се fois, c'est преподава. sûr. Така че то е подходящо и за напълно начинаещи, и за много напреднали Donc, астролози. Чудесно. l'enseignement Много важно. est Ами не знам дали adapté pour des débutants et pour des обобщихме avancés всичко. à la Ако fois. сме казали всичко за университета, Аз казали искам ли? само да допълня Bon, нещо si много nous важно. avons tout dit par rapport à Този l'université, университет е напълно j'aimerais juste независим от rajouter que каквато и cette да е université est религиозна, complètement светска, indépendant политическа или de тайна toute власт, включително и institution от каквато и да е научна ou pouvoir организационна religieux, власт. politique ou Защото ésotérique ou secret всички тези ou scientifique, различни така да се puisque каже, tous нива ces, на власт в едно организирано съвременно tous ces общество, niveaux du исторически pouvoir погледнато, те dans са notre потискали société и унижавали астрологията и ont спирали развитието vraiment на астрологията. Ето inhibé защо нито l'astrologie, политиците, inhibé нито son développement. управляващите, нито религиозните, нито научните, Donc, включително ni нито les и politiques, ni les хората от тайните scientifiques, ложи на ni les някои membres des организации, loges които се опитват да secrètes контролират de човечеството, certaines, нямат право да се изказват и да правят de каквото и certaines да е, organisations qui да essayent изказват каквото de и да е contrôler мнение, да l'humanité, съпресират нашето развитие, n'ont защото ние le сме droit свободни, de съвременни nous човешки inhiber същества, които се ou de организират, dire се leur самоорганизират, opinion. Nous извършват sommes всичко libres, напълно nous свободен nous самоорганизационен план и auto-organisons, въобще не се интересуваме nous каквото и да faisons е tout de би manière казала която libre. и да е държава, структура, Nous организация или ne каквото nous и да е. Ние intéressons създаваме à един aucun университет, pays, защото structure астрологията ou е organisation. университетска наука от самото си начало, от Nous самото avons възникване на créé notre университетите. université. Възстановяваме тая традиция L'astrologie и est une преподаваме върховото science ниво на universitaire. астрологическото знание Nous в faisons renaître съвременността, cette което произлиза tradition от древните et nous знания, които proposons ние сме
успели да cette възстановим connaissance автентичните dans le източници. monde Така moderne. че това е много, много важен Nous nous детайл, basons pourtant sur че les нашия sources университет е напълно du passé. независим от тези, C'est така да се vraiment un каже, détail très important. политически и Nous sommes властови структури. indépendants Чудесно. des В structures този ред на мисли politiques et de pouvoir. искам да ти задам един личен въпрос. Super, Няма проблем. j'aimerais maintenant te poser une question Астролог, светичен personnelle. на миналото, мислиш, че си се преродил? Tu penses que tu t'es réincarné depuis Това е quel изключително astrologue сложен въпрос. ou scientifique du Изключително passé? сложен въпрос, но C'est une question très complexe. има една велика личност, която дори се казва Филип. Не. Il y a, il y a un както дори personnage прилича qui, même, физиономично на qui мен. s'appelle même Philippe. Même je lui Това е ressemble. въпрос, On който se аз ressemble. изучавам по тази C'est une тема. question Има que някакви Не си j'étudie. връзки длъжен да между- ни отговаряш, просто Да, аз исках просто да... намеквам. Bon, tu n'es pas, Намекваме, tu n'es които pas obligé de me исторически répondre. знаят развитието на Ренесанса Je veux и juste на suggérer, великите ceux qui connaissent la индивидуалности, които имат Renaissance пряко отношение към великата et космогония на les древните и те възстановяват scientifiques тази ou традиция les в personnes qui se Средновековието, sont в intéressées à Ренесанса и la след това повлиява cosmogonie цялостното астрологично des развитие. anciens Там има поне et qui ont една influencé личност, която дори се казва Филип и le дори се développement демонично прилича на мен, astrologique. което е изключително Là-dedans, странно нещо. il Това y ще е a като задача une Да. personnalité qui s'appelle Но Philippe това е et просто avec laquelle on хипотеза, se разбираш ли? Това е някаква ressemble. визия, защото C'est une hypothèse, c'est une аз преоткривам vision. някои от идеите си в тази индивидуалност. Някакси има Je, някакво je отношение peux чрез voir този certaines de текст към мен. mes idées От dans друга cette страна, Кеплер individualité. ми е Quelque повлиял chose me изключително touche. много. Аз там намирам също много Kepler m'a въздействие beaucoup и influencé. си задавам въпросите какво е това, каква е тая връзка, която усещам с това, което той е Quel направил est ce за lien развитието на que je физиката, ressens avec ce qu'il a математиката, fait астрологията. pour le développement de la Дори physique, de la mathématique, когато бях de в Виена, l'astronomie. немалко години и Quand j'étais à дадох там и Vienne, лекции и pendant на plusieurs интерпретация années, публични. j'y ai travaillé, j'ai donné Живях des няколко години, просто conférences. усещах изключително силна връзка именно Je с sentais vraiment un визията, lien която très Кеплер дава. fort Така че, avec ако ме питаш la мен vision конкретно, има поне две личности в ренесансовите communiquée условия, par които много lui. силно са Donc свързани il по y друг a свят. Тук не ces говорим за deux прераждане. personnalités avec lesquelles je suis reliée par mon Да, esprit. разбира On ne се. parle pas de А, réincarnation, mais Има d'un и други lien такива spirituel. личности, Точно които така. Peut-être Точно que les така, но autres това е малко professeurs de човек l'université трябва да ont подхожда много смирено aussi към un тези tel lien. процеси. Ето аз Oui, просто ти C'est vrai, споделям mais il faut qu'on ait une чисто certaine humilité. духовно-научната сходност и общи идеи, които имам с тези две велики индивидуалности, но аз Moi, съм j'ai скромен ce човек и lien нямам намерение да spirituel ou се scientifique отъждествявам с avec тях, ces нито deux пък да се personnalités, сравнявам с тях, mais je защото те са ne много, me... много Je, по-напреднали в je още suis une тогава personne спрямо мен. modeste, je les И considère човек comme beaucoup просто plus avancés в que moi, même духовно pour leur отношение трябва temps. да спазва тази велика добродетел, Mais наречена смирение. dans, Това е една много важна духовна хигиена il faut в être човешкото humble. съзнание и C'est духовното une развитие на човека. hygiène spirituelle de notre Да. conscience. Благодаря ти много. Ами, Merci всичко, което beaucoup. мога да добавя, което може да бъде Tout ce que полезно je за peux зрителите, ще го rajouter пиша в описанието et qui под pourrait être видеото. utile pour Разбира се, nos уебсайта на auditeurs, университета je vais le décrire son-university.com sous la vidéo. Bien sûr, aussi, vous pouvez разлика. trouver tout cela sur le site de И съответно там можете да си l'université, запишете, че в формата за enrollment, но аз ви препоръчвам universitéastrologique.com. да Ce sera използвате dans la контактите description. с Жана, Аз ще защото Je това е vous прекият incite път. Нали, тя à може да направи contacter тази Jana организация puisque и c'est la съответно voie да ви помогне directe. да влезете Elle peut директно vous в участие в organiser обучителния процес на университета. et vous aider à commencer Добре, благодаря ти, vos Филип. études dans Желая дълъг l'université. и продуктивен Merci живот на Philippe, университета. je souhaite Благодаря. une longue vie Пълен à, напред. à l'université С Христовите сели напред. et vers Да, l'avant, с Бога напред. avec Благодаря les ти. forces Благодаря. divines Аз vers имам l'avant. възможността да си поговорим. Прекрасно е. Merci, Всеки път, като се Да. merci pour cette possibilité. до скоро. À bientôt.